Здравейте, моите млади падони, как сте? Аз съм Доги и отново играем на Insanely Twisted Shadow Planet. Ще пробвам пак да мина това Lantern Run-а. Та, Белкин този път направя повече точки. И рекордът ми май беше 300 и не, 400 и нещо беше миналия път. А сега ще видим дали ще успея да направя повече. Добре. Ще е готино да играя в мултиплеер на тази игричка, много е забавна. Оу, шит. Добре. Това потъж, дето ме преследва, е голямо, лошо и ме мрази. Ма нека ме мрази. Аз ще го... спра да си съня да му позволя да ми вземе фенерчето. Та да, да ви питам, играете ли такива платформери и аркадни игри? Защото те са... те са зората на... на гейминга. И много игри се коренят от тях. Какво ще ми пуснеш? Yes! Имам апгрейд! Супер! Добре... след тук, доколкото спомня, имаше противници, които трябваше да обстрелвам за бонус точки. Да, ето ги. Трябваме противниците, like boss, like a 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 boss. Тук някъде трябва има още един. И още няколко тук, и тук. И тук, и тук, и тук. И да се движат, мръсни копелета, не се движете, бе. Добре. Добре. Ха, елате ми още. Бати работата. Да, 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 да. Ара, няма да се счупи шимената стена вече. А! Ужас! Добре. Скоро трябва да се счупи. Надявам се. Скоро да я счупи. Аре бе, майка ти стара. Да мисля да направи walkthrough на тази игра в някой прекрасен ден, да го започна. Ма не знам, не виждам да има много интерес към тази игра. Ама все пак ще правя клипчето на нея. Трябва да има липа, не трябва да издър... а, ето го... о, шит! Сега лека бос трябва да действам. Взема... шит, шит, това не е хубаво. Значи това изобщо не е хубаво, защото... фенера ми, фенера ми, yes! Бягай, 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 бягай. О, фак, пак и тия. Няма да ме хванеш, няма да ме хванеш. Добре. Мой да ме хвана. О, фак. Защо? Защо? Защо съм така? Значи не, това не е честно, просто сам е много трудно. Няма да ме хванеш, моето момче. Какво ти да става? О, шит. Шит. Шит.
Добре, добре. Добре, стига ревал. Stop crying, bitch, and play the game! Fudge. Умри, кучко. Воу. Добре. Воу. Добре. Лошо, много лошо. Мри, yes. Добре. Имаме прогрес. Да, но тия не ме нападнат, като се приближа близо до тях. Искрено се надявам. Добре, не трябва да ги докосвам. Добре. Добре, епичен сън. О, шит, тия са много противни. О, шит. Ева ние там също са неприятни, аре бе. Ей, гледай го то, бе, гледай го, бе. Мини под него. Много е ужасно неприятно. О, фак. Добре. За сега съм до... О, шит. Ето вече не е хубаво. Като Рамбо ще мина между тия. О, шит. Добре. Бе, време съм оцелял за сега. Това е хубаво. Ай, това не ми хае. О, къде ме? Са не ми кажа, че ти ще се върнат надолу. Не. Давай. Yes! Кой знае колко точки ще направя. Сега ще ги разцепа всичките копалят. Направо ще им кажа, ей, момчета, аз съм боса. И бонус. Yes! Картечницата ми се апгрейдна. Аз съм епичен. Епичен съм. Аз имам тук пак ще трябва да обстрелвам разни нещастници. Да, това ще го оставя тук отгоре. И пускаме вече апгрейдните автомат. Охо, yeah, like a boss. Направо ги разцепа. Ехе, гледай ги са, бати мал шанс да ги оцеля тия. Не, това не е реално. О, да, още повече. И от тия. Още по-хубаво. А, фак. Не. Добре, че тия са големи. Ела, бе. Момче. Че сам това да си го дръпна. Ей, така насам някъде. Ей, гипа! Продължаваме тия пичове. О, да. Това не е хубаво. Добре. Добре, че той е голям и го оцелват до две наведнъж. Че време да се... Ема го спробвам това, какво е? О, найс. Провал.
Аре, тъпа стена няде да се щупи вече. Добре. Мисля, че е време да си хващам чукалата. Дали направя грешка в момента? Надявам се, че не. О, шит. Тук е много гадно. Махай се, камък. Фък. Това не е приятно. Мамичката ти ще ме фанеш, ще ме хванеш. А не мога бутна напред. Няма да се дам без бой. Аре, фащай го! Бягай за живота си, кучко! Yes, like a boss! Дали не съм епичен, а направо го разцепам то. Шит. Фак. Това го мразя. Мразя те. Мразя ги тия шибани пипалца. Бах ти гадинт. Това не е прилично на някакви същества. Това трябва да е... Сейф. Еми добре, мой пани бабай. Мисля, сложа се край тука. Ще чуем следващия път. До тогава, нека силата бъде с вас. Винаги. Мри, копеле, мри.